Хора, днес ще правим влог. И да, баба ще ме снима. И нека започваме. Започваме с това. Знам как се нарича. Утре може пак да снимем тук. Ще го снимем. Скоро в среда сме. Не знаете. И нашите идват. Там е и по-идвата. Хора, за съжаление това ще отклипа. Много малко нищо. Но чудесен. Да. Абонирайте се, лекнете клипа, напишете един коментар и до скоро.